Здравейте, искам да ви запозная с една масонска сатанинска организация, а именно става въпрос с свидетелите на Йехова. Аз съм член, бях бивш свидетел на Йехова, бях пред тяхните редици и толкова интересирано проповядвах техните учения и доктрини и размишления, които изобщо не са хармония с Библията, противоречие. Първоначално, когато бях при свидетели на Йехова, по такъв начин разнасях техните учения, че по всекакъв начин гледах да привличам последователи към тази сатанинска организация. Искам също така да ви запозная с тъмната история на свидетели на Йехова, защото основателят на свидетелите на Йехова е Чарлз Тейн Ръсел, масон от 33-та степен, а масонството има големи сходства с сатанизма. И също така ще разберете от първоначалната версия на техните учения на свидетелите на Йехова, тогава познати по неговото време изследователи на Библията. Всичко е започнало от Пенсилвания, когато Чарлз Тейн Ръсел бил проповедник, Ръсел започнал свой собствен клас за изучаване на Библията и по-късно една малка група изследователи, които се изследват, по-късно прираснаха обществото на кулата, на свидетелите на Йехова, тази сатанинска организация. Защо искам да запозная и защо казвам, че тя е масонска? Защото самият основател на свидетели на Йехова е масон от 33-та степен, а масонството по принцип е свързано с сатанизма. Също той черпил и тъмните идеи и спекулации на Нелсън Барбар, проповедник от Ню Йорк. Ръсел е пророкувал и казвал, че през 1799 година светът е навлязъл в заключителна фаза, а през 1874 година Христос е дошъл тайно на земята, а през 1914 година светът шел да свърши. Но искам да спра за момент. Изобщо това в Библията никъде няма да намерите 1799 година или 1874 година или 1914 година. Тези дати, които уж са му дадени от Бог. Също ще разберете шокиращи факти относно това, откъде е стигнал и по какъв начин е стигнал до такива крайни заключения. Защото ако погледнем в Матей 24 глава, ще разберем съвсем обратното, че нито синът, нито ангелите не знае деня и часа за идващия час на пришествието, или краят на света, или системата на Сатана. С хармония с това, Библията разкрива много красноречиво, че нито един човек на този свят, нито в Библията не ни дава информация кога ще настъпи краят на света. Но е характерно за сектите или основателите на тези организации да пророкуват определени неща, които изобщо не са хармония с Библията. Самият Чарлз Ръсел тогава публикува своите идеи и като издава огромно количество литература, включително томите и изследването на писанията. Искам да споделя един забележителен факт, много интересна мисъл на самия Ръсел, като казвал, че според Ръсел никой не може да разбере Библията без тези книги и четенето на Библията ще доведе само до духовна слепота. Той твърдял, че единствено неговите томове и прозрението върху писанията, единствено неговите размишления, неговите доктрини трябва да се приемат като неоспорима власт или авторитет. Защото твърди, че това е дадено от Бог, че той е Божий проводник, че той е Божият канал за предаване на Божията информация. Той се появява като един съвремен Месия, като един съвремен Христос, показваща и истината. Но също така в едно от неговите учения е свързано с великите пирамиди в Египет. А пирамидите или са свързани с символизъм и много тясно свързано с сатанизма, с сатанинските ритуали, също така и с масонството. Той твърди, че щяло да бъде инструмент да разкрие грандиозния му план за бъдещето на човечеството.
Този монумент съдържа дължината на годината, създаването на Земята. Раз се вярва, че тези дати и хронологии са потвърдени от дължината на вътрешните коридори и потвърждават 1914 година като край на света. Ето, знаете, 1914 година дошла и нищо не е станало. Днеска сме 2016 година, 21 век и още сме живи. Не били заличени неговите последователи, не бил заличен самият основател на тази сатанинска организация. Масонът, сатанистът, духовникът, проводникът, каналът, който, както той твърди, предава духовна информация. Но много интересно, когато е дошъл това време, Джон Найт, който е бил на 15 години, биш последовател, биш свидетел на Йехова, от това време се спомня какво последвало после. Казва, когато 1914 година отмина, трябваше да променим възгледите си, както правихме и по-преди, и по-късно. Датата била преместена 1915 година, после на 1918 година. Със сигурност Армагедон е близо. Но през 1916 година Чарлз Тейстърс е починал, уморен, болен и разочарован. И огромна каменна пирамида стои днеска на гроба му. Това показва същността и лъжепророчествата на Чарлз Тейстърс. А и самата пирамида е била поискана от него на гроба му, защото той е бил свързан с масонството, с сатанизма. Но след неговата смърт настъпва един много харизматичен техен самопризнан пророк. Чрез сложни манипулации той става вторият президент на кулата през 1917 година. Но през 1918 година съдия Ръдърфорд издава публикация "Милионите живеещи сега не ще умрат". Това било началото на световният опит за набиране на последователи, наречен "Кампанията на милионите". Той твърди, че Джозеф Франклин Ръдърфорд твърди, че през 1925 година, разбира се, говори за унищожението на сегашния свят, че през 1925 година светът щял да свърши. То чрез най-различни неща е достигнал един от техните конгреси, казва, че са достигнали до това заключение, че Библията разкрива, че точно от 1925 година светът щял да свърши. Но също така е било неговите последователи продали къщите си, имота си, за да разпространяват предупреждението на света, че краят на света ще настъпи. И всичко са полагали в ръцете на Ръдърфорд. Джозеф Ръдърфорд са полагали в неговите ръце, в краката му, всичките пари на организацията. Да, факт е, че по времето на Ръдърфорд организацията станала богата корпорация и по неговото водачество е издала много литература, но 1925 година, когато е дошла, също нищо не е станала, както 1914 година, както Ръсел. Но много е интересно, че когато всичко са положили в неговите ръце, е направил в Сантьяго къщата на принцовете, Децари, къщата на принцовете, за да бъдат възкресени, за да имат къде да живеят Джейкъб, Айзак и други негови последователи, за да бъдат възкресени и да живеят в рая на земята, за да властвуват. Тази секта, тази организация е направила безогледно лъжепророчество. Нещо, което е безпрецедентно и не може никъде да се види това. Единствената организация, единствената секта са свидетелите на Йехова, които са били познати по своята история, известни със своите пророчества, със своите предсказания. също се казвало, че дълго време
стигнал до заключение, няма начин с Исус Христос като съдия да даде власт, за която претендира. След това, когато всичко е станало и през 1942 година, Ръдърфорд починал, умрял. И времето на харизматичните личности е отминала. Но след това е дошъл новото отместване, много по един удобен начин, измест своите вярвания, да трябва да се приспособят към новите факти. Новата версия е, че през 1919 година Исус Христос е дошъл тайно на земята, за да роди телата си и за да назначи верният и разумен род, както те наричат един своят нов превод или преводът на новия свят. Верният и разумен род, които се съставляват и са наречени ръководно тяло и всяка сряда заседават в Бруклин и обсъждат политиката, обсъждат определени учения и управляват оттам. Те, свидетелите на Йехова, са зависими от верният и разумен род, от клюка до гроб. Те, за да докажат своята власт, която те претендират, те винаги показват, че Писанието именно Христос им дал тази власт. Но всъщност не е така. Все пак свидетели на Йехова твърдят, че само те следват истинската религия. Те претендират, че следват истинската религия. Също е характерно, че всяка секта спада към тази категория. Всяка една секта претендира, че са християни. Всяка една секта претендира, че са последователи на Христос. Всяка една секта претендира, че са неговата невяста. И една от тази секта е свидетелите на Йехова. По това време е била позната като изследователи на Библията. Че те следват истинската религия, всички други представляват империя на фалшивата религия, блудницата на Вавилон Велики, което се говори в Откровение. Те твърдят, че тази религия е извършила духовно чистосване с политическите лидери на света и ще бъдат избити от Господ при Армагедон. Само истинските християни, свидетелите на Йехова, ще оцелеят покрепа на вярваната си. Свидетелите имат собствена версия на Библията, наречен Нов световен превод. За да потвърдят този превод, те умишлено са преписали съгласието на гръцки изтъчени изследователи, като доктор Манти, изтъкнен гръцки изследовател. Те твърдят, стражаи твърдят, че той покрепя Нов световен превод. Но доктор Манти твърди, доктор Ман казва, че не съм намирал никой друг превод, който да е далеч от Библията, колкото тези книги са раздавани от свидетелите на Йехова по улиците. Те са много далеч от оригиналните еврейски и гръцки ръкописи. И че Библията, той твърди, че Библията на свидетели на Йехова е шокиращ лош превод, излишен и неправилен. Не може да й се вярва, защото е грешна и подвеждаща, караща да пее техните доктрини. И чуйте по-надолу. Те премахват цели пасажи от Библията, особено с цели пасажи, изкривили са писанията, принтирали са писанията по удобен начин и цели глави от Новия Завет, особено с божествеността на Исус, за да получат допълнителна покрепа на промените си. Стражевата кула се обръща и към окулта. Свидетел на Йехова се обръща и към култа. Новият Завет е превод от Йоханес Грипър, висшен техен последовател. Йоханес Грипър бил духовник и силно замесен в култа. Неговият превод е направен с помощта на духовни пратеници. Забележете, какви са тези духовни пратеници? Нека да помислим за малко. Тези духовни пратеници, разбира се, това са демони. Това са нечисти духове с помощта на демони. И неговата съпруга е самопризнана, доказана медиумка, духовен медиум и със съгласието на самата организация да се приеме всякакъв глас, се вижда от думите на Чарлз Тейс Ръсел в изданието от юли 1879 година, Кулата на Сион, къде заявява. Цитирам думите на Чарлз Тейс Ръсел. Истина поднесена от сатаната
е също толкова вярна, колкото истината поднесена от Господ, освен истина, в която вие вярвате, без значение какво съдържа, то тази философия е отразена в нов световен превод. Много интересно, че самият духовник, самият основател на свидетелите на Йехова, Чарлз Тейс Ръсел, вярвал и казвал, че трябва да положат и да вярват и с помощта на демони или на Сатана, да се приеме Сатана като неоспорима власт. Сякаш казва, че нищо не е лошо с помощта на неговата власт, но Библията казва какво общо има светлината с тъмнината, а тъмнината идентифицира и тя е преобраз на Сатана, а светлината е преобраз на истината. Тъмнината е преобраз на лъжата, на нечистотата, а светлината е преобраз на истина. Светлината е преобраз на чистота. Светлината е преобраз на любовта, а тъмнината е преобраз на омразата. Как е възможно смъртен враг на Бога да помага за Божието дело? Той може да направи това, но само за да изоблачи, за да изкриви автентичното Божие Слово, за да интерпретира Божието Слово по такъв начин, че да се занимае и да премахне, да опровергае божествеността на Исус, Неговото самоотгъщество и Неговата сила. Ето свидетели на Йехова, ги попитате Исус Бог ли е? Да ще кажат, да, Исус е Бог по отношение на власт и на сила. Някои ще твърдят, Исус не е Бог. Но Библията казва, че Той е всемогъщият Бог. Ако погледнете в първото Евангелието на Йоан, 1 глава, 1 стих, или в първото писмо на Йоан, 1 глава, 5 глава, 20 стих. Там много ясно се описва, че Исус е всемогъщият Бог, че Той е единственият истинен Бог, че на Него трябва да се положи вяра. Той е всемогъщият Йехова. Но свидетели на Йехова имат проблем с това, защото те го разделят. Защото Исус казва, аз и Отец сме едно. Той има предвид, че Той е Йехова, Той е Емануил, Бог с нас, защото Бог може да бъде едновременно горе на небето и едновременно долу на земята. Но това свидетели на Йехова не го разбират и не може да го осъзнаят. Също така те имат големи сходство с арианството. Арианите вярват, че Исус Христос е духовно същество, което е съвсем отделно от Бога и Той е сътворен от Бога. А свидетели на Йехова казват, че Исус Христос има начало и неговото начало, когато е бил първото творение на Йехова и по отношение на това Той е единородният син на Йехова. Но Библията никъде няма да срещнете това. Те за своя подкрепа ще кажат Колосяни 1 глава 15. Ако погледнете Колосяни по-добре и самият контекст, ще разберете, изобщо не става въпрос за това. Той е образът на невидимия Бог. Той по такъв начин представя Бог, за да можем ние да опознаем Неговата личност и Неговата божествена природа. Ако погледнете в Йоан 17 глава 3 стих, именно Исус е пълният отпечатък. Именно Исус е този, който много добре представя Йехова, себе си по такъв начин да се каже, за да ни можем да го опознаем. Той не е дошъл да каже аз съм Бог, той не е дошъл да му служат, той е дошъл да слугува. Много добре е описано в 2 глава, 5 до 8 стих, за неговото смирение. Не изчете равенството с баща си. Но свидетели на Йехова имат голям проблем с тази доктрина. Освен това, никъде в Библията няма да видите тайно завръщане на Христос през 1914 година или през 1919 година. Има една нова версия на свидетелите на Йехова. Новата версия на свидетелите на Йехова, че 1914 година е времето, когато Исус е възцарил като цар. И забележете, че те казват, че тези години са потвърдени точно от Исус, точно от Библията. И че тази хронология потвърждава точно 1914 година, тази хронология.
Едно от ученията на свидетелите на Йехова, че те отричат откупа. Как е възможно това? Ако ги попитате, вярвате ли в изкупителната жертва на Исус, те ще кажат да, вярваме. Но едно от ученията, че Библията казва, че те тайно дори ще се отричат от Господарят, който ги е изкупил. Ето, погледнете, те казват, питат, какво ще станат с онези, които са умрели на смъртта, които не са знаели за Исус? Какво ще стане с неправедните? Те казват, че ще бъде дадена втора възможност, че според Откровение 20 глава, там за света ще бъде дадена нови изисквания, които свидетелите на Йехова ще помогнат на тези хора да знаят и да опознаят Йехова и Неговият Син. Ето погледнете в техният довод, в 7 стих в Римляни 6 глава, 7 стих казва, защото който е умрял за греха си, той е оправдан от греха си. В други думи, той вече е платил. Затова свидетелите на Йехова отричат откупа.